А преди малко, даже не преди много малко, преди малко повече от час, руският посланник у нас, Елеонора Митрофанова, беше извикана на разговор при министър-председателя Кирил Петков. От Министерския съвет информираха медиите, че премиерът е изискал от посланник Митрофанова да не използва обидни квалификации към българските институции. Ръководителят на мисията на Москва се е извинила на премиера. Това посочват от Министерския съвет. Но вижте какво отговори на въпросите на Кристиания Червенкова след срещата госпожа Митрофанова, среща, която продължи около час. Вие ни казали за какво разговаряхте с премиера Кирил Петков? Обсудили се Говорихме за това, което се случва в момента и за двустранните отношения. Това е, което мога да кажа. Защо Русия нападна обаче Украина и започна тази война с Украина? Бихте ли обяснили руската позиция? Знаете ли, смятам, че руската позиция по повод военната операция беше обяснена 10 пъти, ако не и повече. Обяснена от нашето ръководство, всички чуват, но не слушат. Или се правят, че не разбират. Защо Русия започна тази война и нападна суверена държава като Украина? Първо, това не е война, а военна операция, свързана с освобождаването на Донецка и Луганска области, които 8 години се намираха под игото на Украина и издевателствата на киевския режим. Никакви преговори с Украина за тези 8 години не действаха. При какви условия бихте прекратили войната с Украина? При какви условия би се постигнал мир? Какво иска Русия? Когато изцяло бъдат освободени тези две области или когато тези нацистски движения бъдат унищожени или разформировани. Ако Зеленски ги подаде оставка, това едно от условията ли? Зеленски да подаде оставка и да се смени правителството в Украина? Не мога да отговоря. Не знам. Не смятам, че Зеленски в бъдеще ще осигури мир за тази страна. Кога да очакваме мир, госпожо Митрофанова? Мисля, че скоро. Колко скоро? Това не мога да кажа. Благодаря ви много. Думи на посланник Елеонора Митрофанова.